Близо 1800 човека са подали данъчните си декларации с персонален идентификационен код, който е безплатен и може да се използва за услугите на НАП вместо електронен подпис. Активирането на тази услуга става след задължително еднократно въвеждане на валиден имейл адрес и потвърждаване чрез него на достъпа. Гаранция за успешно подадена данъчна декларация с персонален идентификационен код или електронен подпис е получаването на входящ номер от НАП. Същия се изпраща на посочената от клиента електронна поща. Всеки клиент може да получи своя код, като посети лично офиса на НАП по постоянен адрес и подаде заявление по образец. Издаването му е безплатно, както всички останали предлагани от Националната агенция за приходите услуги. Отказ от предоставените услуги с персонален код може да бъде направен чрез кол-център на Националната агенция. Други възможности за подаване на годишната декларация за доходите са лично в офиса на НАП в Стара Загора или Казанлък и по пощата, входирана на обозначени места или изпратена с обратна разписка.